Локомотив не е просто баскетболен клуб за мен, то е семейство. Израснал на Лалута, подкрепяйки футболния отбор, за мен е чест да защитавам черно-белия екип в любимия си спорт. Време е да върнем пловдивския баскетбол на върха. Локомотив Пловдив е име асоциирано с престижа, величието и победата. Това е клуб с огромен потенциал и визия както за израстване на играчите, така и на общността около отбора. А ние като състезатели ще оставим сърцата си на терена за него. За 4 месеца посетихме над 50 училища и детски градини, запалвайки стотици деца по магията на баскетбола. Нашата цел е да вдъхновим децата да мечтаят, да преодоляват собствените си граници и да вярват, че могат да постигнат всичко с труд и постоянство. С над 200 деца, които вече тренират в школата, утвърждаваме ролята на Локомотив Пловдив като социален феномен, който обединява и вдъхновява. С мотивацията и усилията, които влагаме, черно-белият успех на паркета е само въпрос на време, а доминацията неизбежна. Решени сме да превърнем всеки един изминал матч в демонстрация на сила, дух и отдаденост. За мен Локомотив Пловдив е символ на амбиция и отдаденост в българския баскетбол. Убеден съм, че с талант и организацията, които виждам тук, ще създадем отбор, който вдъхновява. Нашата мечта е да запалим искрата и разпространим любовта ни към баскетбола сред пловдивчани. Второто място не е опция за Локомотив Пловдив. Горд съм да бъда начало на един страхотен колектив, който притежава основните качества, ценени от феновете на черно-белите. Страст, лоялност и себераздаване. А моята цел е да превърна тези качества в титла за Локомотив Пловдив. Създадохме екип ясно решен да промени бъдещето на пловдивския спорт. Локомотив е символ за сила и лоялност. При нас неизменно присъства идеологията на триумф. Изцяло сме отдадени да спечелим всеки матч, да запалим искрата във всяко дете и да зарадваме всеки фен. Продължаваме да мечтаем, защото всеки успех провокира нови желания, защото Пловдив сме ние.